Бог ми каза нещо много специално и това е да проповедам за помазанието. Знам, че прекъсвам за малко учението за обновяване на ума, но още когато започна учението за помазанието и малко след това, Бог ми каза, че това е нещо, което трябва да бъде споделено в църквата. Така че днес ще слушате за помазание. А някога, може би другата седмица, ако Бог ти каже нещо друго, ще слушаме за обновяване на ума. Дадох си сметка, че всъщност поредицата от някакво получение и проповеди, които сте слушали тук, е свързано с липси или дефицити на неща в живота на християнина. Говорим за обновяване на ума. Много сериозен проблем. Говорихме за основи на нашите отношения с Бога. Простота, чистота, искреност, чистосърдечие. Голям дефицит. Днеска ще говорим за друг голям дефицит. Това е като цял том от събрани книги. Обновяване на ума, основи на отношенията. Днес ще говорим за основи на взаимодействието ни с Бога. Един от най-сериозните дефицити в духовния и християнския ни живот. А именно, че си позволяваме да ходим и да служим на Бога, без да го правим под помазанието на Бога. Разбрах, че Бог много сериозно ще ни укори един ден в небето и ще ни съди строго за всичко, което сме правили без помазание. Помазанието не е нещо, което Бог дава на малцина. Помазанието е нещо, което Бог дава на всеки един вярващ в Христос. Имаш го, налично е, можеш да го поискаш и Бог ще го даде. То е необходимо за всеки ден от живота ти. Това, че сутринта чувстваш помазанието, не означава, че вечерта ще го чувстваш. Най-малкият грях ще оскърби духа и помазанието ще се вдигне. Една от причините да не можем винаги да използваме властта, когато имаме в Божието царство, властта и силата, е защото ние самите не ходим винаги под властта на Бога, което означава автоматично, че няма как да ние самите да ходим под властта, т.е. демоните, нечистите духове, Сатана не може да се съобрази с нас, когато ние самите не сме под властта на Бога. Смисъл е, стоейки под властта на Бога, Сатана и неговото царство тогава е под нашата власт. В никакъв друг случай тази власт не може да се прояви. Може да е налична, но въпрос е, че тя не се проявява в живота. Тък да си говорим за помазанието. Знаете, че Христос означава помазан или Месия. Ако Исус означава Спасител, то Христос означава помазаник. Нека да прочетем Словото на Бога в Деяния на апостолите, 10 глава, 38 стих. Изглежда благовестието на първата църква. Какво точно са казвали за Христос? Имаме го записано на няколко места. Това е едно от местата, където се дава обяснение за личността на Христос, за неговата божественост. За това, че Той наистина е божествен и че Той е избраният от Бога. Нека да погледнем Словото. Деяния на апостолите 10:38. А именно Исус от Назарет, как Бог го помаза със Святия Дух и със сила, който обикаляше да прави благодеяние и да изцелява всички угнетявани от дявола, защото Бог беше с него, всъщност потвърждава първата част на стиха. Помазанието показва, че Бог беше с него. Помазанието. И за да го разберете още по-силно, любимата глава на всички, 61 глава Исаия, първи стих.
Много често го четем това слово и много често ще го чувате. Исаия 61:1. Духът на Господа Йова е на мене, защото Господ е помазан. Помазанието е бене, че Духът на Господа е върху тебе, по мене. Помазанието беше бене, че Духът на Господа беше с Христос. Че всичко това, което извърши Христос, беше чрез помазанието и силата на Духа. Исус не го, вижте, Исус не изцеляваше в качеството на Божия син. Той изцеляваше в качеството на човешки син. Но когато Исус прощаваше, той не прощаваше в качеството си на човешки син, а в качеството си на Божия син. Защото аз не мога да ти простя греховете. Мога да простя това, което ти си ми сторил, но не мога да ти дам прощение. Бог е само който. Христос е само който дава прошка и опрощение. Но, за да разберем, че като църква можем да ходим в силата и властта на Господа, Бог ни помаза да извършим всичко, което е право пред Господа. Да изпълним цялата воля на Господа е възможно единствено и само когато ходим под помазанието на Святия Дух. Никакъв друг случай. Да погледнем Дела апостолски, 2 глава, 36 стих. Друга проповед за евангелизиране. И тъй, нека знае добре целият Израилев дом, че тогава Исуса, когато вие разпънахте, него Бог е направил и Господ, и помазан. Той е. Нищо, вижте, ако едното е любовта, която ни отличава от света, то другото, което ще отличи истинския от фалшивия, е помазанието. Не се впечатлявайте, аз много път съм казал, не гледайте на външното, не гледайте на въодушевлението, ентусиазма, на силната емоция. С духа си разбирайте, усещайте, преценявайте, разпознавайте, кога едно служение е под помазанието на Духа и кога не е под помазанието. Разпознавайте първо за себе си обаче. Защото ако вие самите нямате помазанието, няма как да разберете. Ако преценявате по плът, ще бъдете излъгани. Ако преценявате под помазание, ще разберете истината. Колко човека повярваха чрез проповедта на Петър деня на Петдесетница? Защо повярваха 3000? Не се хващайте за бройката, но защо имаше резултат? Заради помазанието. Защото Святия Дух се изля. Не разглеждайте Святия Дух само като дар, еднократен. Разглеждайте го като нещо, от което имаме нужда всеки ден. Как ще живеем без помазанието? Как ще служим без помазанието? Как ще обичаме без помазанието? Как ще вършим благодеяние без помазанието? Е ли възможно да хвалим Господа, така че хвалението ни да достигне небето без помазание? Помазанието е, което прави разликата. Само че, ако твърде много свикнем да живеем без помазание, ние просто ще бъдем плътски. Ние ще се отдалечим толкова много от Бога да не бъде, че няма да може да се върне. Когато ходиш под помазание, няма да има скучна служба за теб. Няма да има скучни песни. Няма да има скучно време с брата и сестри. Няма да има скучно време през деня. Няма да ти, както казвам, няма да ти е тъпо. Няма да ти е празно. Няма да ти е безинтересно. Няма да ти е бездушно. Няма да ти е немощно. А ако пък се чувстваш немощен, то помазанието ще ти е връхлити с огромна сила. Но затова малко по-късно. Лука 4 глава.
Първи и 14 стих поглеждаме. Как Исус влиза в битката, как Исус излиза от битката. Духовна битка. Битка трябва 40 дни. И как е бил самата битка. А Исус, пълен със Святия Дух, когато се върна в Йордан, бе воден от Духа из пустинята 40 дена. Исус стоеше пълен със сила. Той беше пълен със Святия Дух. Нека да погледнем 14 стих. А Исус се върна в Галилея със силата на Духа. От пустинята се върна. И слух се разнесе за него по цялата околност. Когато ходиш под помазание, хората ще говорят за теб. Не казвам, че винаги ще говорят хубави неща. Но определено, вие ти ще правите впечатление с начина си на живот, с начина си на говорене, с начина по който се обхождате, стила си на живот. Помазанието винаги ще прави разлика. Аз съм го казвал на друг път. Едно от момчета, които залезна на бензиностанцията, където обичам да залезна, той каза: Вие каза, господине, не сте като другите. Защо викам, аз също не съм ти казал? Вика, така смятам аз, че вие не сте като другите. Даже мъча със сетя, да не ми да се връщах от някакво неделна служба. Помазанието винаги ще прави разлика. Даже когато помазанието върху вас, няма да кажете, има и проблем, че помазанието върху вас. Не, то помазанието се може да говори. Алелуя. Матей 16 глава от 13 до 19 стих. Малко за едни ключове, които са много важни тези ключове. И всеки един от нас много иска да ги притежава по всяко време и може да ги ползва. Аз също. А Исус като дойде в околностите на Кесария Филипова, попита учениците си, казвайки: според както казват хората, човешкият син кой е? 14. А те рекоха: едни казват, че е Йоан Кръстител. Съблежете обаче тези, които са изборени. Много интересно. Вижте списъка на изборените. Кой е Йоан Кръстител? Йоан Кръстител, за който статистиката казва, историята казва, че поне 1 милион човека са били кръстени от него и от неговите ученици. 1 милион в Българа. Е бил по-известен дори от царя. И те са смятали, че той едва ли не е, че самият Иоанн се въплатил в Христос. И че това не е някой друг, самия Иоанн. Следващата личност е Илия, като един от най-главните пророци в Стария Завет. Ако е много сложен в друга категория, едно е единственият пророк, граднат жив на небето. Интересно е другия известен пророк, за който тези, които бяха в четвъртък, се издадоха. Споделих с вас. Еремия. Защо Еремия? Задавам си и този въпрос. Защото Еремия е човека, който е скрил Господния ковчег. Аз не казвам, че те съзнаваме този факт. Но Еремия е този, който пророкува малко преди Вавилонския плен. И е оставен жив от Навходоносор. Защо? Защото Бог е говорил истината чрез него. И казваме, вавилонците ще го заземат. Пешно. Те ще станете част от тази империя. Вие ще видите под властта на Вавилон. Никой не е пипнал с пръст Еремия.
След като вавилонците, никой не го пипал с нас. Кметът, който разбрали кой е, имал е абсолютна заповед. Никой да не го закача. Може да направи каквото скрива да остане там или да отиде в Вавилон. Никой не го закача. Даже хора, които не познава Бога, са страхуват от нашия Бог. Знаете ли какво си казвам? Ако това, което тихният Бог е изговорил чрез този човек и е станало до последното, то ако аз направя нещо на този човек, какво ли на мен ще му се случи? Страхът лози пази. Да. 15 стих. Казва им, но според както вие казвате, кой съм аз? Вие какво си казвате за мен, казва Христос? Искам да чуя вашата гледна точка. Искам да чуя вашето мнение. Симон Петър в отговор рече, това, което споделих в четвърта, аз смятам, че той не го е казал седно от това. Смятам, че се е справил така го е казал. От почет и уважение към Бога. От страх почитание. Ти си Христос, Месия, помазаник, син на живе Бог. Ти си Христос. Ти си помазаника. Има по две думи в Стария и Новия Завет, които се употребяват основно за помазание. Няма, не мисля няма да ги казвам, но първата дума в Стария Завет е използвана, когато да кажем, тя много пъти е използвана, но един от случаите, която е използвана, е когато Ароновите синове биват помазани за първосвещеници. А следващата дума за помазание е използвана в Исаия, ще го четем по-нататък, когато става проще под помазанието, хомота се изтрушава. Тоест, по същия начин, в Новия Завет, когато се говори за това, че Исус е помазан, се използва едната дума, а когато говори за Христовото помазание върху нас на първо Йоанново, се използва другата дума. Какво означават двете думи? Първата дума за помазание е свързана с избора. Това, че някой е посочен за Божията работа, че някой е посочен да бъде еди какво си. Да има еди каква си служба, да има еди какъв си живот и съдба пред Бога. Докато втората дума за помазание показва способност. Така че, помазанието показва две неща. То показва избора на Господа върху твоя, моя живот. Това всъщност Бог казва, ти си мой. Аз съм те избрал. А второто значение на помазание е свързано. Аз не само там съм те избрал. Аз съм те екипирал да свършиш тази работа. Ти няма да отидеш без оръжие срещу врага. Бог не те праща гол и пост срещу дявола. Той те праща въоръжен и много опасен. Не само въоръжен, защото за въоръжението, дори да дигаш един меч, дори от късите римски меч, се изисква сила. Бог не само те праща въоръжен и опасен, той те праща сила. И още нещо. Той те праща с обещания за пълна победа. Той не ти казва, би се, ще видим какво ще стане. Не. Той каза, аз те помазам, да побеждаваш. Щом си под помазание, победата ще бъде с теб навсякъде. Алелуя. Да погледнем някои моменти от живота на някои хора. Видяхме за Петър, но да видим живота на Павел. Дела апостолски, 9 глава, 18 и 20 стих. Когато се молите за служителите, които излизат отпред, винаги се молете помазанието на Духа да бъде върху тях. Винаги се молите. 18 и 20. Винаги се молите. Аз колкото повече така осмислям, Бог ми дава да осмислям помазанието си, казвам, Боже, какво ще правим с помазанието? Нищо.
След малко ще ги очертаем някои моменти, които малко ще ви... малко доста ще ви разбутат отвътре. Но, благодарите на Бога, днес сте стъпили здраво на земята. Ако усещате, че се отлепвате от стола, не че наистина се отлепвате, а просто усещането ви за безтегловност малко повече във взема. Това е момент от живота на Павел, когато става неговото обръщане от гонител на християните в ревностен последовател на Христос. И на часа паднаха от очите му като люспи и той прогледа, стана и се кръсти. 20 стих. И почна веднага да проповядва по синагогите, че Исус е Христос Божец. Той започна веднага да говори за помазаника. Винаги, когато говори за евангелизирането, когато говори за служението на Филип, един от най-известните евангелизатори, той си казва, словото казва, и той казва, започна да проповядва за Христос. Четете ли, че се говори за Христос, значи се говори за помазанието. Обаче ние не довършихме това слово, знаете ли? Нека да се върнем на Матей 16 глава. Вместо това питам да кажа много неща, не се вълнувам. Матей 16 глава някъде на кой 16 или 17 стих бяха стигнали. Матей 16. Алелуя! Слава на Бога! 17 си. Исус в отговор му казва: Блажен си Симоне, сине Йонов. Един много важен коментар имаше в четвъртък. Защо е споменат бащата? В момента го получих, затова искам да го споделя. Защото имаше благословение за бащата поради откровението на сина. Имаше благословение. Така че, когато вашите деца вършат Божията воля, ще идва благословение и награда във вашия живот. Амин. Вижте, да се грижиш за едно дете от раждането му, до неговото осъзнаване, неговото пълнолетие, си голям героизъм. Но да се грижиш и да го възпиташ в Божия път, не е просто героизъм. Това е за мен, не знам коя думата, някакво свръхпостижение. Така да го възпиташ, че то до края на живота си да следва Бога. Е много повече от това, че си го храня, че си го плаща от училището и така нататък. Нека да имаме добрите ценности. И когато чакате дете или имате дете, разберете, че грижата е първата част от вашата отговорност. По-голямата отговорност е да го възпитате в Божия път. За да може да се случи нещо такова. Блажен си Симоне, сине Йонов, защото плът и кръв не са ти открили това, но Отец ми, който е на небесата. 18. А пък аз ти казвам, че ти си Петър и на тази кадара ще се граде моята църква. Портите на Ада няма да наделя. Любим си. Но нека да видим 19. Да имаш откровение за помазаника означава да имаш разбиране за помазанието. Не може да имаш разбиране за помазаника, а да нямаш разбиране за помазанието. Така че аз имам лека тревога и скръп за някои, които казват, че познават Христос, но не зачитат помазанието. Не търсят Духа всеки ден. Ако познаваш Христос, ти ще жадуваш за помазанието всеки ден. Ще ти дам ключовете на небесното царство. И каквото вържеш на земята, ще бъде вързано на небесата. А каквото развържеш на земята, ще бъде развързано на небесата. Ако си без помазание, нямаш ключове.
Няма ключове. Нямаше разбиране. Нямаше помазанието в живота си. Нямаш никакви ключове. Нищо. Нищо. Какво е с помазанието, пак да кажа? То е способността от Господа. Тя е от Господа способност. Да извършиш всичко това, което е право пред Бога. Аз имам едно друго определение за помазание. Благодатта на Господа в действие. Това е помазанието. Да виждаш как благодатта действа в момента. В момента. Защо заглавих това получение, тази проповед? Основа на взаимодействието ни с Бога. Това е принципа на предаване на тази сила. На идване на силата в живота ни. Това е взаимодействие. Силата и властта как се предават. Ако бяхте в по-голяма църква някъде, щяха да ви кажат, това разкрива динамиката на нашите взаимоотношения с Бога. Но аз ще ви го спестя това, макар че го казвам. Важно, вижте колко е ваше помазанието. То ти дава ключовете. Сега, много искам да погледнете една притча, притчата за талантите. Матей 25 глава, само 16 и само 20 стих. Матей 25 глава. Притчата за талантите. Веднага този, който получи 5 таланта, отиде и търгува с тях и спечели, за мен спирам, спечели 5 таланта. Как се печели 5 таланта? Ако го обърнеш най-голямата мерна единица за злато, как се печелят около 150 кг злато? Още. Имал си 150 кг злато и си печелил още 150 кг злато, така че вече имаш 300 кг злато. Трябва ли сила и способност, за да го направиш това? Може просто така 5 лева да ги търгуваш и да направиш 10 лева. Трябва ли някакво нещо да направиш, за да се случи? Или ти просто нищо не правиш и те сами станат? Слагаш в джоба си 5 лева, после бъркаш в джоба си и извадиш 10 лева. Ако ви имате такива джобове, смятам, че ще имате още повече приятели. Даже хора, които не са ви приятели, ще ти на богатите приятелите са много. Точно така. Нека да видим 20 стих. Този човек ходил ли е в помазание, за да може да ги спечели? Ходил ли? Без сила не може да го направиш. Без способност не можеш да го направиш. И когато се приближи този, който беше получил 5 таланта, донесе още 5 таланта и рече господар, ти ми предари 5 таланта, ето спечелих още 5. Сега ще ви кажа едно от най-важните неща, които наблягам този момент, защото като казвам нещо много важно, това е нещо, което трябва да запомните, ако е възможно, до края на дните си. И за да нямате чудени питанки, защо приема за те стана, тук те стана, там защо не стана нищо. Какво е дарбата и какво е таланта? Нека да обясним духовните дарби. Една духовна дарба, да каже пророческата, представлява следното нещо. Сега това много добре го чуете, за да сте наясно защо едни служения са успешни, а други не са. Имаш таланта, имаш дарбата. Какво е пророческата дарба? Пророческата дарба е способност на твоя дух да чува святия. Проблема на християни, че те имат дарбата, трябва да пророкуват, но спускат един важен момент. Те пророкуват, защото имат дъра да чуват. Духът им е способен да чуят Святия Дух. Но не го правят под помазание, което води до лоши последствия. Когато не го правиш под помазание,
Дара не може да свърши онова, за което ти е даден живота на човека. Той не може да преживее любовта на Бога. Той не може да преживее милостта на Бога. Той не може да преживее Божия изход. Напротив, той дори не може да бъде засекнат. Той може да бъде наранен. Какво става, ако един проповедник не проповяда под помазание? Той остава църквата главна. Но някой казва, думите, които казва, бяха страхотни. Няма никакво значение. Какво значи, ако пее и пее и свирим без помазание? И вал, що дрънка? Нищо. Просто нищо не се случва. Да? Случва се, че почваме да гледаме човека, а не Бога. Плътта, нашата плът. Плътта активира плътта на другите. Сега някак ще кажа, аз съм духовен, аз не мога да бъда подразнен. Така, но ако винаги си един мълчалив свидетел на действието на плътко нещо, ти вече лека полека почва да съгласяваш да го приемаш като част от всичко. Разбирате? Добре е, нали, пророците да не мълчат църква? Добре е, слушателите да действат в духа. Добре е, винаги да чуваме Бога. Да не сме заспали, да не сме унили, да не сме равнодушни. Както модерно да се казва, не стойте в някаква плътска зона на комфорт. Дай така казвам. Не стойте в зоната на плътския комфорт. Но аз пък търся един друг комфорт. Аз много обичам да стоя в комфорта на Святия Дух. Защото Святия Дух е наречен утешител. Така че ако пък някой иска да ме избута от това място, моля да не го правя. Не ме избутвайте от това място. На почивка, мир и радост. Дори в разгара на най-ужасната битка в живота си. Ако съм влязал там, не ме избутвайте от там. Има естествени дари. Способността да мастериш неща, да знаеш много езици, да си добър готвач, добър механик, добър музикант. Естествени дари. Но какво са те без помазанието? Нищо. Когато ако не, моята тъща готвеше под помазание. И винаги готвеше сладко. Защо? Защото правиш под помазание. Нали някой каза, понеже е било сготвено с любов, беше толкова вкусно. Защото е било сготвено под помазанието. Разбирате? Не ли така кажете? А сега кажете си, че е така. Аз за това благодаря на Бога, че има много специалисти. Има значение дали човека, който ще го направи, вярваш или не вярваш. Защото когато го прави вярваш под помазание, той е благословен и изкара много време. Не ли така сега кажете? Признайте си, признайте си. Добре. Една от рецептите от помазанието да остава се намира във 2 Коринтияни, 12 глава, 8 и 9 стих. Как? Важно ли за вас тази малка рецепта? Малка скромна рецептичка. Но ще видите в тези хубави стихове колко много сме се отдалечавали от това слово. Просто само като погледнете как сме се отдалечавали. 8 и 9. А само като си прегледах живота в някои негови форми, сцени, епизоди, фреймове и леко така се по-оплаших. Затова три пъти се молих на Господа да се отмахне от мене. Он се тръгна от плътта. И какво му е казал Господ? Доволна ти е моята благодат. И той ми рече, доволно ти е моята благодат. Защото силата, разбирате помазанието, в немощ се показва съвършено. Въпросът е, че ние все още не сме пораснали, но трябва да пораснем. Не казвам много бързо, много бавно, но трябва да пораснем до нивото, да можем да се хвалим с немощите си.
Защото нещо, което много така целенасочено избягваме, е да се хвалим с нашите немощи. Кажете, че... Верно е, верно. Целенасочено избягваме. Ние с какво обичаме се хвалим? Постижение. Така е. Постижение. Ти знаеш какво направим? Ти знаеш ли с колко съм завършил училище? Имах най-високата оценка по един предмет в военното училище. Предположение, че всички останали имат двойки и тройки, аз имах отлично. И всички направо се късаха от тях. Точно по другите си бях нормално. Ама тук бях крайно нормално. По най-кофтия предмет. Или предмет, който беше най-неудобен, така за студентите. За курсантите по-скоро. Ще кажеш как стана всичко това. Ами вижте, аз се готвя както всички останали. Сериозно, така, така. Но, кой знае защо, са подготвя по едни теми, повече отколкото по други, и точно те ми са паднаха. Всъщност, не ми писаха точно 6, писаха ми 5.50. Но това беше, няма така оценка. Разбирате, повече от тройка, дали четворка, не знам дали имаш. И то беше защото реших да кажа за още една сила, която действала в една конструкция, която не нямаше. И казвам, ето пък казвам, що го казвам. Просто защото съм представах от радост. И просто вижда как... Как хубавата оценка грее в моята студентска книжка. Но, ако искам помазанието да бъде върху мен, не мога да кажа, брат, и стреми, знаете ли това? Да се похваля с някои от моите слабости, в които Бог се е проявил. Коя моя слабост Бог се е проявил? Не може да говоря свободно. Не може свободно да общувам. А сега поради помазанието аз мога да го кажа. Амин. Слава на Бога. Езика ми беше вързан. Не съм се рехвал, но... Мъчно. Мъчно говоряш. Трудно говоряш. Тежко езича. Още помня, аз съм показан, па ще кажеш. Айде днес къде ти бърза, аз повече бърза ще пътам за тебе. Бях в кой клас, 6-7 клас. И ще да и то по собствени цици в Боже, какво ми е било станало, сигурно нищо си. И от грешната чешма. Реших и казах на пастора, там бяхме при една 50-та църква, тогава Божията църква, понеже беше преследвана, и за да ползва легална зала, ползваше залата на 50-та църква. И църква, и пастора, който водеше 50-та църква, тогава методистка, баптистка и всякаква, но дали директно не оказах ли някой друг, не помня вече, ето, знаете, на едни кое са събиране, аз имам желание да рецитирам и ни стихчета, които бях научил от песнарката за духовни химни. Изправих се пред хората и забравих абсолютно всичко. Всичко си ти ми подказваха, че това е ама врача. Бях като първите телевизори. Първи телевизор и първият телевизорен сигнал. Може и ни няма да спя. Еми ще останем за други път, са помогнати. Няма да опитвам. Има много важни неща, които искам да споделя. За трите предлога. Макар че те са пет, но само за трите ще говоря. Иска да ви говоря как се прави, точно как се прави без класен хляб. Как го е правил свещеник, като иска да ви кажа? Има ли? Ай ще кажа свещеника как е правил без класен хляб, с оговорката и другата неделя пак го правим. Добре.
пустелика, когато трябва да направи безкръсен хлеб, много ранни зори отива и откъсва колко класове е ечемик, не знам, но ечемик. Хваща ги и почва да ги утра в една маса, докато се отделят семената. После маха плявата. Слагам семената, както са с нали кюспите. Кюспето, нали? 30. И се за кюспесите. Съм вземал един камък, натрушавал всичко, отделял 30-те брашното. И после всичко това го намесвал с зехтен. Две важни неща трябва да имаме в живота си винаги. Едното е Словото на Бога, а другото е помазанието. Ако тези, които държат само на Словото, те стават законници. Хора на буквата, дето казали религиозни, легалисти. Това е място, където започват да действат човешки правила, защото духа го няма. Тези, които залагат само на помазанието, без Словото, те залагат на въодушевленията, емоциите и други неща. Ще кажа защо, нали? Помазание. Така, но ти, когато не можеш да сравниш нещата с Божието Слово, когато няма Словото, нещата винаги отиват за блуда. И така се явяват духовните фалшификати на църквата. Изловителните духове точно така се явяват. Едните пренебрегват Словото, другите пренебрегват помазанието. За да бъде, защото вижте, хляба е преобраз не само на тялото Христово, хляба е преобраз на самата църква. За да бъдем едно, трябва да държим двете неща. Словото на Бога и помазанието. Брашното е зехтина. И всичко това да винаги да се умесва. Винаги да сме умесвани във всичко това. Истина и дух. Винаги те да се мешам. За да бъдем наистина църква. Стой 33-ти псалом. Издавам го, но ще го кажа в другата неделя. 133-ти псалом. Как ще го прочитам? Псалом 133-ти. Нали не знаете, че той е много... Не е голямо защо 133-ти псалом. Не е голямо. Няма за какво се тревожите, когато си пратите. Бог дава изходен път. Ето колко е добро и колко угодно да живеят братята в какво? Какво е единодушието? Единство. Угодно е като онова скъпоценно миро на главата, което се стичаше по брадата, а Ароновата брада, което се стичаше по яката на одеждите му. Угодно е като Хермонската роса, или Хермонската роса, която слиза на Сионските хълми, защото Господ там е заръчал благоденствието. Живота до века. Амин. Ако църквата, като общност, като тяло Христово, като събрание, ходим под помазание, никога няма да ни липсва единство. То само ще са по-отца. Помазанието е много важно. Добре, зрителствени нужди и други такива неща.